Намираме се с вас пред входа на източната порта. Тук тя е била изградена заедно с останалите южната порта, северната порта и от запад вероятно е имало, но ние още не сме я проучили и оставяме за едните поколения. Средното разстояние между Слънцето и Земята, разделено на 4 милиона, дава точно 37 км и 400 метра, което е разстоянието от тук до източната порта на Плиска. Мистерията Плиска, Мадара, Велики Преслав продължава да се разгръща пред нас с наистина космични измерения. Това, което е и идеята ви за Плиска, също така за размерите и съотношението на големия дворец, на тронната палата, на онази изключително интересна и провокативна сграда под основите на олтарната част на голямата базилика. Кръстовидната. Да, кръстовидната. За която имате страхотна асоциация с няколко подобни в Тяншан. И ако на някой му се струва, че това е просто случайност, ние ще покажем десетки случаи на съвпадение между размери и пропорции на тези два сакрални градежа – Плиска, Велики Преслав, които оправдават нашето класиране на тези два обекта в първата десятка на големите световни мистерии. Градежи, планирани сякаш от космоса, по протежение на една златна спирала. Всички те са оразмерени с помощта на мяра за дължина, която проистича директно от обиколката на Земята. Буди възхищение факта, че сакралните градежи на първобългарите почиват на обща мяра, която е изведена от един обективно съществуващ размер на Земята. Обиколката на Земята по константите 7 пети и 4 трети дава с изключителна точност дължината на двореца в Плиска. В бележките си от онова време професор Казимир Поп-Константинов, участник в екипа на Станчо Ваклинов, е съхранил данните за дължината на двореца такива, каквито са измерили инсито. А що се отнася до константите 7 пети и 4 трети, те директно се извеждат
от логиката на Питагоровия триъгълник. Сбора на двата катета към хипотенузата е точно 7 към 5. Отношението на големият катет към малкия е 4 към 3. Всъщност, 1/1,000,000 част от обиколката на Земята, умножена по 7 пети и по 4 трети, дава с изключителна точност измерената дължина на уникалният дворец в Плиска. Тези хора са имали удивителната способност да се ориентират както на небето, тъй и на Земята и да пренасят на Земята космически мери за разстояние.